Хайде, фър! И... Еми, здрасти! Кажи здрасти! Здрасти! Я помахай тук на камерата. Ти ми правиш компания, нали? Да. Добре. Тук събирам вече няколко чувала сме събрали. 3 чувала и продължаваме тук всичката тая пръс с такива камънчета и листа. И тук има едни дереци, където после ще ги преместим някъде, където да ни пречат, и отгоре има една друга купчинка и ще съберем и нея. Малко да се прочисти това място. Готова ли си? Да. Готови, старт! Докато работя, гледам и детето. Готова си бягане! Готова ли си за бягане? И старт! Старт! Както виждате, тук по двора вършим неща. Така по двора доста... Не доста, ами няколко дни не върших нищо. Понеже двора е малък, интерес на истината е, че ако си дам зор за една седмица ще оправя двора и няма да имам материал за снимане, което нали, не е чак така добре. Пък идеята е да показваме как правим на село нещата. Утре пак продължаваме. Имаме други дейности по двора. Ще покажа утре какво съм замислил. Най-вероятно един батут ще го прибера. Пак казвам, имаме 2 батута. Един е за Емили, който скача всеки ден, а другия ни го подариха комшиите. На нас не ни трябва. Затова който иска, може да пише коментар или да се свържи с нас. От тук отдолу ще ми се изпише номера. Който иска, подаряваме батут. Може да се го вземе, да си го оправи. Ето го и началника с коремчето. Днеска е 28.10, 28 октомври. Диди все още не е родила. Продължаваме напред. След това вече ще бъдем с 2 деца на село, което е доста по-сериозно предизвикателство. Как си? Действам. По кое бе? Мъкна столове, чистя, хвърлях бокуци. Браво, браво. Нося надолу някакви неща. Като например щипки за пране. Браво, браво. Трябват ли? На мен не. Аз имам сушилня. Това е пчелна мерена пита и цяло див градеж. Какво означава? Пчелите са изградили восъка, напълнени с нектар, преработили в мед и запечатали с восъчно капаче. Това е нещо уникално сътворено от пчелите. Пчелна мерена пита. Медът вътре не е центрофугиран, не е имал никаква обработка, той е от килийките. Аз всеки ден си хапвам горе-долу по половината на това. Имам и дървена вилица. Съм си закупил. Всеки ден хапвам мерена пита плюс прашец. Понеже съм пчелар, така тази година успях да произведа някакво количество. Сега ще хапна малко и продължаваме, понеже карам една детокс програма и си пих чая при 20 минути и трябва да хапна нещо. Продължаваме тук с купчинките, които направихме вчера. Ето тези дереци също ще ги пренесем. Там онези също. За преместването на тази купчинка с листа, пръчки и пръс ще използвам този голям чувал. Но е по-лесно на 2-3 камари. Хоп, и ги местя. Така че действам. Така, пренесохме чувалите. Диди и Емили са станали. Ще трябва да приключвам работата по двора, за да може да се оправям и да водим Емили на кино. За първи път семейно ще ходим с Емили на кино. Ще я заведем и нея за първи път на филма, на детското филмче Пес Патрул. Обещавай да слуша. Ще видим какво ще стане. Хайде, хващай по едно и ми давай. Както ми даваш. Браво! Не чух се, давай следващия.
Благодаря, давай следващия лист. Двора си е ангажимент, работа и продължаваме днеска. Разчистваме, почистваме, разпределяме, разтребваме повече неща. Вече така сортираме, изхвърляме пак някое друго желязо. Режем колони, които вече от снега бяха се счупили и така вече почва да придобива голям вид вече двора, но има още неща, които нали, на мен не ми харесват и ще трябва да ги понаправя, понеже мене чака. Така, сега ще ви покажа. Този батут мисля днеска да го разглавям вече. Тук виждате падналите колонки, дърветата, които са останали, които бяха почупени от снега. И това тук да го разчистя и да го преместя, да го понаредя. Предишните дни доста валеше и не можах да ви покажа. Не можах така да снимам. Но вече това място е оползотворено. Като тук съм наредил почки, стилофори и разни други неща. Като идеята е това цялото място е тук да се освободи. И да се пренареди. И така вече двора съвсем по друг начин да изглежда. Двете ценца ми направи. Това са с тебе. Благодаря ти, тати. Бляски с работа с нергобиски. Благодаря. И отново моята любима стая. Та-да! Все едно не е била разчистена. Няма проблем. И това ще го свършим. Работа бол. Дори с малко дворче си има работа. Не е това, което видяхте в предишното видео, което така ви показах какво изоставих. Но пък ще го спретим така. Приятно за живеене. Ето го. Едно почти 2-месечно бебе, което иска само да се гушка. Това е каката. Това е каката. Само, че там не се виждаше лая тук. Ето я каката. Идейта. Всяка сутрин Емили се събужда долу-горе около 7 часа. Ей, това е Емили се събужда около 7 часа. Даже днес стана 6:30. Тея. Чакаш. Че направо го прасенце. Като прасенце? Да. Така ли грухти? Да. Успяхме да махнем батута, но спираме малко дейности, понеже началника каза трябва да си изпълняваш бащинския дълг и да гледам малко децата, понеже тя иска да свърши малко работа за до вечера. Все пак е 31, ще си подготвяме вечерята. За първи път ще празнуваме на село Нова година. Това сме го искали от много време. Да няма заря около нас. Да ни е спокойничко, децата да са спокойни, животинките да са спокойни. Сега трябва малко време да отделя на жената и да си взема бащинския дълг, да си гледам дечицата. Все пак трябва. Нали? Не ги правя да ги фърля на жената. Аз много си ги обичам и искам да си ги гледам и да имам така близо с тях, те да ми се радват, да бъда пример за тях. И така, ще се включим по-късничко. Почва да се появява място. То си го имаше, но аз пак го затрупах с клонките. После най-вероятно ще отрежа тези дървета и ще ги наредя. Вече имам 3 стойки такива. Ще ги завия с този найлон. Започваме бащинския влог. Бутаме количката, да приспим тейчето отвънка на хубаво време. И мончето се разправя с Лютон. Пуска го от всякъде. Чакай да види. Някакъв вкусен обяд ще ни направиш ли също? Да. Пана ти е тук кафенцето. Чакай. Синьо няма ли синьо кафенце? Нямаме.
Отново се завръщам на бойното поле и започвам. Сега тези по-малките клони, които са, ще ги режа. Ще ги нареждаме тук. И после ще покрия тези дърва с този найлон, да не ги вали, да са сухи. Ако ви хареса от това видео, ударете палец нагоре, ако не е надолу. Ако ви хареса и мислите, че на някой това видео и всички, които видеа правим, биха били полезни на ваши приятели, познати, споделете, коментирайте какво ви харесва, какво не. И до нови срещи. Чао от мен.